Намираме се с прекрасната гост звезда на клуба Галин. Здрасти! И с прекрасния гост водещ господин Боби Стар Репортерс. Как се чувстваш в Велинград, в клуба? Винаги се чувствам добре в Буа. Хората са много топли, много добре ме приемат. Надявам се и не иска да е така. Ти искаш да издадеме така много малка тайна? Примерно с какво откриваш? Или всеки път сменяш песента? Имаш ли някакъв ритуал? Не, не я сменям всеки път. Което е най-голям хит в момента, с това откривам. Мое. Нали? Днеска с какво ще откриеш? Днеска откривам с Хабиби Семилия. Това, между другото, е много хубава песен, но извън песента, мястото, на което сте снимали тази уникална бяла къща, е просто жестока и мисля, че е единствена порода си в България. Да, много благодаря на Елена, любезната домакиня, която ни пусна да снимаме в техния дом. Страшно много съм благодарен, наистина. Ще се реваншираме. Днешната тема, която задаваме на хората в клуба, е кой изневерява повече? Мъжете или жените и защо? Според мен мъжете изневеряват повече. А защо мислиш правилно така? Защото забелязах, че всеки пол казва, че другия изневерява повече. Никой не си признава, че тоя пол изневерява. Според мен на жените им се иска да изневеряват също толкова много, колкото на мъжете. Обаче все пак мъжете изневеряват повече, защото не знам, казват си, че се едно няма да ги хванат, по тарикати сме си и затова. Ти по принцип би ли простил изневяра? Прощавал съм изневяра един единствен път в живота ми и не знам, не бих искал да казвам дали да или не, защото ако кажа не, живота ще ми поднесе нещо и ще трябва да, как да кажа, ще ме постави в ситуация, в която аз ще видя дали бих простил или не, затова предпочитам да не мисля за това. Ама ти прости ли наистина или просто каза, че прощаваш и си мислеш, обаче то си те тормози вътрешно? 2 месеца след това се разделихме, така че няма никакво значение. А какъв е твой съвет тогава към младите по темата, пренопоро за изневерите? Защо да не го правят? Аз бих посъветвал хората, които и биха изневерявали и изневерят, просто да не си хващат гаджета. Ако искаш да си хориш от цвят на цвят, както се казва, трябва да си свободен електрон и няма смисъл да обременяваш някой с твоите решения. Хванал си гадже, гледай да си с гаджето. Ако не, просто не си хващай гадже, това е. Намираме се отново, казвам, в клуба. Днес Галин ни е на гости. Заповядайте в Велинград, в клуба, да се забавлявате и да виждате такива прекрасни хора, като млад Мерин Джей, продуцент, и като страхотен певец. И като Боби. До скоро.